Здравейте всички хора, аз съм Емо Иванофил, в това видео ще разберете как аз си почисти клавиатурата. Както виждате, ето така зад мен, това ми е клавиатурата. Ето тук отстрани, вижте какво пише subscribe, така че се абонирайте за канала, за да не пропускате бъдещите клипове. Също така, преди предишното видео, качих тогава, питах дали искате да се направя втори канал за стримване. Така че, да, обмислям вече въпроса, тъй като този канал мисля да го оставя за някакви такива клипове, тип влогове, а пък другия да си е стриминг канал буквално. И да, нека направо да преминаваме към клипа. То така ли хора, нека направо да започваме. Както виждате, не съм правил ревю на тази клавиатура в канала ми, но съм я споменавал в видеото, където го направих по случай новия ми компютър. И да, там споменах каква е. Иначе, момент само да фокусирам. Ето може да видите колко натрупан прах има. Това са горе-долу от 3 месеца използване. Между копчетата там също има доста прах. Махнал съм само спейса. Ето тук може да видите смисъл модела на самата клавиатура. Така. И имам един инструмент за махане на копчетата, но едва ли ще ми... момент само, нали? Е така на видеото да покажа всички копчета, тъй като после да мога да ги наредя. Така. Главно говоря за самата клавиатура и такива работи. Със сини свичове, както виждате самата клавиатура. Да, няма, в смисъл няма да я правя сега ревю, но мога да кажа, че има метал в нея, в смисъл има метална рамка вътре, нали, в самата клавиатура, тъй като отвънка е пластмаса от всякъде. Така. И да, докато махам копчетата, може би ще го забързам. И така ли хора, ето го и последния бутон. Тия тук бяха най-трудни за вадене, не знам поради каква причина, но да. Ето го и ентъра, който е последния клавиш. И той е последен. Ето може да видите клавиатурата след като махнах копчетата. Ето може да видите колко мръстия има. Тъй като имам и домашен любимец куче, може да видите колко косми има от него. Да. Сега с... с една четка. Ще махна... така. Само да фокусира. Ще махна буклуците от между копчетата. Ето е така. Аре, вече мисля, че съм готов на цяло с това нещо.
тук ми падна един кап, кейкап. Мисля, че изчетках абсолютно всички букуци от клавиатурата. Сега взимам копчетата едно по едно и като цяло, нали, примерно F10, аз него не го ползвам, не знам къде точно стои. F10 не го ползвам, къде стои F8, F9, F10. Аз него не го ползвам чак толкова и затова не е чак толкова мръсен. Примерно и този Shift, където е от тази страна. И такива работи. Backspace-а не го ползвам често. Space-а и да, сега само да взема една кърпичка и започвам да ги бързо. Ето намерих кърпичка, аз лично ще си използвам кърпичката от очилата. Така че нека направо да започвам с процеса, който бърши всяко едно копче. Няма да го слагам в вода или там веро за половин час, тъй като не намирам смисъл. То те не са чак толкова много мръсни. Просто ги забърсвам и то е същата работа. Ето тук ще ги отделям. И нека направо да започваме. По-скоро да започна, тъй като ви само ще гледате. Окей, спейсът вече е сложен. Така ли хора, сега бърша още няколко копчета и ще се наложи да спра клипа, за да видя как точно са наредени тук буквите, тъй като аз съда ти я съзнай, там е F, ама трябва да ги видя, защото почна да ги бърка, нали, тя тук също съзнаят. Ото и да, нека цяло само заради буквите, тъй като тях не ги знам. Така че сега с малко ще върна. И така ли хора, ето го и последното копче, което е ето тук. И като цяло това е от почистването на клавиатурата ми. Ето може да видите резултата. Само с четката, като цяло това ми отне горе-долу около 40 минути цялото нещо. С изваждането на копчетата едно по едно, бърсането, нареждането. Да, но най, така да се каже, частта, в която най-много изисква време е самото вадене и бърсането на копчета, както и слагането. Копчетата ги бях наредил повечето правилно, само ето тук бях объркал, за което не съм супер доволен и може да се каже, че
че вече мога да наредя моята клавиатура без да гледам от никъде. Тъй като, нали, то с годините, че като гледаш една клавиатура, нали, то те не са много различни всичките. Те даже са еднакви, просто с годините съм ги научил самите копчета къде стоят. Така ли, хора, ето тук вече ми е клавиатурата, но реших да направя, така да се каже, бонус към видеото, защото може да видите и самата ми мишка колко мас има и пот от докато съм играл, тъй като, нали, аз и така се играя с палеца. И да, сега, да, ето тук долу изкарваме копчетата. Той има една четворка тук. Добре, стана още едничко. Шибаната девятка. Така. Ето я девятката. И по същият начин, ето я, кърпичката е тук. Мен само да... Така. Тук също има косми, смисъл, аз малко вече ги махнах. Очудващо е, но има, да. И аз не мога да разбера как са навряли. Явно тия косми отидат насякъде, буквално насякъде. Даже вътре в кутията на компютъра ми има. Не знам, това на кутията ми има една дръскотинка, но не знам дали е от стъклото или е косъм. Но сме се надявам да е косъм, както и да е. Така. Ето е тук, така забърсвам хубаво. Така, след това взимам всяко едно миниатюрно копченце и го забърсвам и него по същия начин, както на клавиатурата. Така. И да, отново ще забързам тази част, тъй като не искам да я гледате. Мисля, да я гледате така бавно. Добре, спирам тук само за да обърнете внимание на самото копче. Добре, може би ще пусна макрокамерата да ви го покажа по-хубаво. Така, това е макрокамерата, за да видите по-хубаво самата мас и малките косъмчета. Ето така да се видя. Ето е много детайлно показано копче. Ето, видяхте ли сега? Само като направя, ето е така. И това нещо вече го няма. Така, сега почвам да нареждам копчетата. Момент, само че не виждам от телефона. Ето е така, започвам да ги нареждам. Така, да фокусира да се вижда. Тъй като ме объркал и 7. Дърпам това отново и ги натискам надолу. И ето вече си имам една почистена мишка. Може да видя. Мишката вече я ползвам, може би, да, трета година. Да, ето така се цъка. Така е, хора, това ще бъде всичко от видеото. Надявам се да ви е харесал и да се разбрали как аз си почувствам клавиатурата. И също така да ви е бил полезен клипа, тъй като до някъде го правя с такава цел. Само да кажа, че може да използвате всяка една четка, даже ако е по-голяма, може по-бързо да стане, просто аз не намерих по-голяма. Може да вземете от прахосмокачката четката, аз обаче не съсетих тогава. Но обаче не я чистите с прахосмокачката, тъй като се натрупва някакво електричество. Не съм много наясно, но да, просто не го правете. И да, това ще бъде от клипа. Лайк, subscribe и ще видим в следващия клип. Чао!